Омъжвам се след 2 седмици. Имам въпрос към всички вас. Дали на самата сватба да заложа на класическия блоуаут или да си вдигна косата, понеже самата рокля супер много предразполага готина дигната прическа. Косата днеска не е особено в чисто състояние, така че предразполага да си направя нещо ново и да експериментирам. Проблемът е, че винаги когато експериментирам, не се чувствам красива. Разбирате ли? Захващаме. Този кичур минава отпред. Оле, стана! Ей, това нещо трябва да се получи, хора. Ей така. Трябва някак си да измислим начин, по който това да застане красиво. Тук слагаме една. Оле, ще вземе да стане! Да, не е кой знае какво. Наясно съм, но честно казано, ще тръгна така по улиците. Да видим как се чувствам. Чао!